Здравейте, вие сте с още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Какъв е изходът от политическия лабиринт? Коментар на професор Александър Маринов, председател на стратегическия съвет към държавния глава. БСП след консултациите при президента Радев. Левицата ли е ключа към бъдещия кабинет? Разговор с лидера на социалистите Корнелия Нинова. И още, ГЕРБ преди първия мандат. Готови ли са с предложенията си за правителство? Гост в студиото Георг Георгиев. И така, първият ни гост днес е професор Александър Маринов, председател на стратегическия съвет към държавния глава, политолог. Здравейте! Здравейте, госпожо Златарева. Започнаха консултациите при президента. Какви настроения обаче вие уловихте? Дали има възможност за кабинет в рамките на този парламент според вас или упорито вървим към служебно правителство и нови избори? Все още е рано да се каже, тъй като от значение какво ще направят участниците в този процес и най-вече тези, които имат ключова роля. Аз смятам, че днешните консултации хвърлиха светлина върху намеренията, амбициите на почти всички. Може би не всички споделиха всички свои стъпки или намерения, но стана ясно кой горе-долу за какво смята, че е подготвен, способен и така нататък. От тази гледна точка няма много голям ентусиазъм за съставяне на правителство. Няма голям ентусиазъм, това видяхте вие. Не, ами, има власт, която никой не иска да вземе тук и сега. Ами, така ли? Да ви кажа така, като изключиме голямата енигма, партията Има такъв народ, повечето от останалите са готови да участват, но не са готови да поемат мандат. Което е някаква индикация, нали, че все пак голямата отговорност да поемеш мандата изглежда е доста тежка в тази ситуация. Добре, но едни нови избори дали ще доведат до нов резултат? Ще бъде ли евентуално един следващ парламент по-монолитен? Тази ситуация ще се отпуши ли или напротив? Според мен по-монолитен едва ли ще бъде, поради една фундаментална причина. Ние навлизаме в един период на радикални промени в политическия живот. Старото си отива, новото тепърва започва да се очертава. Така че е възможно след едни бързи избори, ако те се случат, т.е. ако правителство не се състави, е възможно е някои от днешните участници да променят позициите си, дори да не влезат в следващия парламент, но смятам, че следващия парламент също ще бъде достатъчно пъстър, просто защото такова е представителството, което иска българския народ. Чухме днеска президента да казва, че не бърза със служебен кабинет и че отрече да е архитект на една евентуална бъдеща коалиция, но въпреки това, каква е неговата роля в тази ситуация? Каква роля играе всъщност той? Наистина ли е настраничен наблюдател или все пак ще се опита да посредничи, да вдъхнови? Не, няма да вдъхновява. Няма да играе ролята на муза. Няма ли да играе ролята на муза? Не. Сещаме се 2005 година. Мнозина се сетиха наблюдатели политически за 2005 година и тогавашния президент Първанов, който беше архитект на тогавашната коалиция. Тази аналогия някакси сега се налага сама. Ами, според мен тази аналогия няма основания. Президента, той по принцип е такъв човек, той е прям човек, открит, честен. Той каза много ясно, че ще се придържа към духа и буквата на Конституцията. Българска конституция не дава на президента ролята на посредник, още по-малко на архитект. Разбира се, примера, който вие дадох от 2005 година, не беше свързан с някакво формално нарушение на конституцията, но известно е, че тогава президента Първанов игра много активна роля. Даже той официално се мотивира, защо се старае да сглоби това правителство, предвид предстоящото членство в Европейския съюз, опасността да не отговорим на определени изисквания. Да, преди това имаше неуспешен опит за съставяне на кабинет да, между БСП и ДПС. Точно така. И в онзи случай обаче се видя какви са рисковете от подобен подход. Аз изпомням тогава, така в розовия период на правителството на Тройната коалиция, имаше едно интервю с президента Първанов. Журналистката го запита, ваше ли е бащинството на кабинета? И той каза, нима може да има съмнение за бащинството.
Само че след 3 години, когато вече нещата не бяха толкова еднозначни, даже бих казал правителството беше натрупало негативи и още повече се видя, че няма никакво намерение да слуша бащата, тогава президента каза, аз нямам никакво отношение към този процес, съжалявам. Така че президента не би трябвало да се меси по такъв начин в конституционната процедура. Само че, съгласете се, професор Маринов, президентът Радев не се ли отказа от ролята да бъде просто наблюдател в момента, в който излезе и вдигна юмрук на летния протест и призова мутри вън? Това и поиска оставки. Това са различни неща. Тук става въпрос за една конституционна процедура, която е много чувствителна за оглед спазването на основния закон на страната. Другото е политика. Истината е, че в политиката рано или късно всеки трябва да вземе страна. Ние видяхме, чия страна взе върховния суверен. Гласуването показа категорично какво иска народа. А друг е въпрос е, когато става дума за такава ясно разписана конституционна процедура, че там трябва да се... Аз не говоря, че той трябва да бъде страничен наблюдател, но трябва много строго, стриктно да спазва рамките на своите правомощия. Добре, утре в 13 часа, това е новина от последните минути, стана ясно, че утре в 13 часа ще връчи мандат на ГЕРБ. Да. Оставаме в очакване да видим дали ще го изпълня, дали ще го предложат на парламента или ще го върнат. Ще видим. Да, аз ще имам възможност днес да попитам в предаването си. Господин Георг Георгиев ще бъде тук, така че се надявам да отговоря. Ако не, ще имам малко търпение още до утре да видим. Ако влезем обаче в хипотезата за връчване на трети мандат, вие как бихте посъветвали президента да действа, на кого да го връчи мандата за трети път? Развеселявам ви за пореден път с въпроса си. Ами не... Радвам се, че ви създавам настроение. Аз не бих казал точно, че ме развеселявате, но малко несериозно би звучало. Трудно мога да отговоря на този защо? Въпрос. Защо? Той не ви ли иска съвет? Той ми иска съвет и понякога аз не злоупотребявам с тази възможност, но дори да знам какво би го посъветвал, едва ли би го казал сега. Няма как. Защото днес, разбира се, че се появи от, мисля, че по време на последната консултация с Изправи се мутри вън, така твърдението, че трябва да бъде на някои от новите партии, партиите от протеста. Това е по-логично. Това е по-логично, но аз ще ви върна към резултатите, поне публично обявените позиции от консултациите. Както видяхте, всички, които биха могли да бъдат носители на трети мандат, бяха изключително уклончиви дали биха го поели, а някои дори казаха, че няма да го поемат. Демократична България каза, че няма достатъчно присъствие. Изправи се мутри вън, казаха, че не могат да бъдат мандатоносител. Така че, ако те спазат заявената позиция, предполагам, че и президента няма да бъде изправен пред много труден избор. Може ли това да се окаже БСП? И БСП всъщност да се окаже в ситуацията, в която държи ключа към следващия кабинет? Да, възможно въпреки, е. Въпреки ситуациите, които имаме към момента и заявките политически. Възможно е, както теоретично е възможно да бъде всяка една от оставащите три партии. Тук има естествено различни политически и психологически нюанси. Но според мен това ще може да се коментира, когато изтекат първите два и най-вече втория мандат. Защото резултатът от втория мандат ще подскаже много за възможните развития при третия мандат. Ще видим ли, професор Маринов, битка за сърцето на Румен Радев около и заявката за негов втори мандат? Имам предвид, че на този терен вече няколко партии се заявиха с желание за негова подкрепа. Сега нека уточним, че става дума за метафора, за да не притесняваме госпожа Радева. В никакъв случай. Знаете ли, очерта се една близост на позициите. Хубавото е, че това изразено отношение не е плод на момент, но желание за изличане на изгода. Съвпадението на позициите между президента Радев и опозиционните партии, особено партиите на протеста, има вече дълга история. От тази гледна точка е съвсем нормално в известна степен те да го подкрепят. Разбира се, съвсем нормално някой от тях в някои отношения да не са съгласен с него, да го критикуват. Това не е пълна и така да кажем изгаряща любов. Това е политика. Тук е важно съвпадението на позициите, на принципните позиции. Но, нали знаете, мнозина веднага възкликнаха, че в политиката безплатна подкрепа няма.
И веднага започнаха да търсят топлата връзка между президента и формацията на Слави Трифонов, например. Или директната връзка, която се налага с неговия лозунг «Изправи се, мутри вън» и това, че формацията около Мая Манолова и триото е взе името. Както и в други области на живота, платената любов е лошо нещо и в политиката. Аз лично смятам, че разбира се, не мога да говоря от името на президента по такива деликатни въпроси. Аз смятам, че той не е човек, който ревнува другите от идеите си. Нито пък държи непременно да го цитират кой от какво от него е взел или заимствал. Още повече, че всяка една от тези партии има своя автономност, своя идентичност, има собствена позиция. Пак казвам, разбира се, че може да има и не случайно има такива намеци или предположения за някакви други отношения, но аз честно ви заявявам, че нямам ни най-малко основания да приемам такива предположения. Сега, планът за възстановяване е една друга тема, която коментират политиците днес. Вероятно, опонентите на ГЕРБ ще нанесат някакви корекции. Президентът имаше свои идеи към този план. Вие, като стратегически съвет към президента, предложихте една програма, която нямаше общо с този план, но така или иначе визия за развитието. Вие плана на управляващите разгледахте ли? Го имате ли своята гледна точка, предложения и коментари? Имате предвид плана за възстановяване и устойчивост? Да. Ние сме го разглеждали тогава, когато администрацията на президента в партньорство с редица партньори предложи своите 5 проекта и даде някои други предложения. Нашия поглед към този план е малко по-различен. Ние разбираме, че той е въпрос на неотложни нужди, че той трябва да спомогне да се преодолее кризата в болезнени области на обществения живот. Трябва, но успява ли така, както е предложен според вас? Според мен плана в този си вид има някои слабости. Според мен една от основните му слабости, че той беше готвен в един доста затворен формат. Би било добре да се чуе по-широк спектър от мнения, тъй като вие разбирате, че, например, като кажем работодателите, те не се изчерпват с 2 организации или 3 организации. Така че, по принцип, когато става дума за нещо адресирано да помогне на обществото, би било добре да се чуят и алтернативни или по-различни гледни точки. В случая добра роля биха могли да изиграят новите партии в парламента, тъй като те представляват нови и досега не представени групи от населението. Добре. Много ви благодаря за този разговор, професор Александър Маринов, председател на стратегическия съвет към държавния глава. Останете да видите какво следва в предаването. БСП след консултациите при президента Радев. Левицата ли е ключа към бъдещия кабинет? Разговор с лидера на социалистите Корнелия Нинова. И така, Корнелия Нинова, председател на БСП, следващият ни гост. Здравейте. Добър ден. Здравейте. В опозиция ли сте или сте част от мнозинството, което доминира в парламента? Къде е БСП в момента? Преди да ви отговоря на този въпрос, може би да анализирам накратко първите дни какво се случи. И това ще направим. Да, и това ще направим, но първо да изясним къде е позицията на БСП, за да можем да си представим вече. Ами то зависи от това, което ще ви кажа за първите дни. Защото първия ден, например, имаше едно много солидно антигерб мнозинство. На втория ден обаче то започна да се променя. И започнаха така наречените познати за нас, вероятно непознати за новите колеги, шарени мнозинства. Някои от които доста странни. Например, Да, България, които направиха цялата си кампания тази лодка, която атакува Росенец и сарайте на господин Дуган, гласува странно заедно с ДПС и си избраха общ председател на бюджетната комисия, който ще разпределя парите в държавата. Отделно от това Има такъв народ, Изправи се, мутри вън и Да, България пък гласуваха против нашето предложение за мораториум върху сделки, докато този кабинет в оставка все още функционира. Въпреки уверенията си, че искат да демонтираме този модел, се възпротивиха на нашето предложение.
Допускам, че ни чакат нови такива. Сега няма шарени обаче да признаете, които... че всъщност се ядосахте, че не ви приеха идеята за мораториума и заради това много бързо някак си насочихте стрелите на там. Как да кажа, една удобна теза. Защото същото нещо ние чухме от устата на Борисов. Не ви ли притесняват, че говорите по един и същи начин? Той пък направи аналогията и връзката между ДПС и Да, България и случая Росенец. Не ме интересува какво говори господин Борисов. Аз ви излагам факти. И не става въпрос за яд или за емоция. Отново за факти и за последователност. Защото ако сравните какво сме обещавали всички преди изборите и какво се случва след изборите, това е истинския критерий за една партия къде се намира. Ние сме обещали, и не само сме обещали, 4 години водим битка с този модел на управление и веднага започнахме да внасяме законопроекти, които доказват тези неща. Само тези в този неща. Случай ли обаче правите връзката между Демократична България и ДПС? Не, няколко гласувания имаше, в които бяха заедно. Мисля, и смятате, че наистина 3... те работят съглашателство, двете партии? Не сте ме чули да казвам такова нещо. Аз това ви питам. Само излагам факти как се промениха нещата за 24 часа. Следете внимателно от тук нататък какво ще стане. Някой и ще видим. Някой сега по-паметлив, госпожа Нинова, може да каже, а вие помните ли, еди, кога си БСП и ДПС гласуваха заедно? Същото не е ли? Особено пък в този момент, изключително важен за България и динамичен и кризисен, не мисля, че е полезно да коментираме минали събития. Изключително е важно в момента коя партия къде се позиционира. Не само с оглед ревизията на модела и отстраняването на модела Борисов, а с оглед и на решаване на реални проблеми на хората. Добре, и след като не обърнахте внимание на тези факти, къде се позиционира БСП? Ето сега също ще ви кажа с факти. Защото едно е да говориш от трибуната, едно е така пиарски да се изявяваш, друго са действия. И хората трябва да съдят за нас по действията, а не само по думите. Ще ви запозная с законите, внесени в Народното събрание през тези дни. Това е интересна гледка и статистика. И също показва кой къде е. И коя е партията, която е последователна, принципна и стабилна. И абсолютно отговорно претендирам това в момента да е БСП. Ето ги фактите. От внесените законопроекти в момента, Да, България са внесли няколко промени в закона за автомобилните превози и закона за пътищата. Също така промени в закона, ЗИД на закон, административно-процесуалния кодекс. Какво още? Закона за администрацията, където трябва да има секретар по информационни технологии. Закона за електронното управление, където създават нова администрация, нова агенция, която да отговаря за електронното управление. Закон за АПК, където трябва да се промени един печат за някакъв документ. Това е... Тоест, какво и да ни кажете с това? Тези инициативи, а законодателни, лоши ли са според вас? Не навреме не са. Не навреме ни казвате. Казвам ви да гледаме принципно и стойностно на политиката и съдържателно, а не само от микрофоните, кой какво говори. Наред с тези, трябва да кажем, че има и други, като да. Например идеята за ревизиране на кабинета на управляващите. Сега ще продължа. Нещо, което вие изборен също кодекс искате, нали? Да и нова конституция. Да, изборен кодекс и за нова това, конституция. Така. От другата страна имате законопроектите, внесени от БСП. И те са това, което сме казали преди изборите, това правим. И то е ориентирано към реалните проблеми. Доходи, COVID, икономическа криза, ограничаване на харчовете, така наречените през джипа. Ето ги законите. Кодекс за социално осигуряване, преизчисляване на всички пенсии. Добре, ако... Закон за семейните помощи за деца, грижа за второ и трето дете на осигурени родители. Закон за възрастните хора, обещан, внесен. Закон за публичните финанси, с които ограничаваме премиера, който и да е той да харчи безразборно парите. Тоест, от една страна имате предизборни обещания, от другата страна имате фактите. Хората да оценяват кой къде се намира. Вие ме питате кой къде се позиционира. Аз питам БСП къде се позиционира и как се усещате вие като опозиция ние сме или напротив, като ясни, част от мнозинството? Най-ясни, най-последователни и най-принципни. Тоест, краткият отговор на въпроса е с новите партии, съперници или съмишленици сте, какъв е? Ако имаме съвпадение в програмите и позициите, сме съмишленици. Каквото е, например, промяната в изборния кодекс за видеонаблюдение, за машинно гласуване, за активна регистрация, за да няма мъртви души в списъците. Обаче,
Ето, на масата е закона за младите семейства и помощите на младите. Очакваме да видим дали те ще ни подкрепят. Това, въпреки това, което сега ни казвате и на което обръщате внимание на аудиторията ни, вие казвате да, ние ще подкрепим кабинет. Евентуално, но има такъв народ. И продължавате да предлагате подкрепата си, въпреки че не знам, те поискаха ли вие все пак до момента? Ние заявихме следното. Бихме подкрепили кабинет на Има такъв народ, ако ни поканят на консултации и искат тази подкрепа. Ако не я искат, тяхна работа. Ще трябва да приемат подкрепата на ДПС, например. Да им е честита. Чакайте, госпожо Нинова, вие... Но имаме и няколко условия за тази подкрепа. Ама в позиция ли сте да поставяте условия? Има такъв народ, има избор. Хората ги упълномощиха да упражняват властта. Те са в момента на ход. Те имат избор. Или да направят правителство и да търсят подкрепа от някого, защото не могат сами, или да обяснат на хората, защо ги пращат на предсрочни избори. Това са двата пътя. И то на предсрочни избори в момент, в който 50-те лева за пенсионерите изтичат на края на април. Мерките 60 на 40, мерки в помощ на бизнеса, здравни мерки, всичко е на финала. Трябва някой в момента стабилно и сигурно да поеме управлението на страната. Предстоят и вече има икономически фалити, социални проблеми, хората на труда, безработица, ниски доходи, летящи нагоре цени на продукти. Някой трябва да поеме отговорност за управление в този момент. Ако не искат подкрепа, тяхна работа. Но трябва да обяснат защо след като са упълномощени да решат проблемите на държавата, не ги решават, а пращат хората на предсрочни избори. Това е техен избор. Нека да уточним само нещо. Ако Има такъв народ, предложат кабинет, без да са разговаряли с вас, как БСП ще се държи в залата? Ще гласувате ли в подкрепа на този кабинет или не? Това е абсурдно и практически, и политически. Да предложиш кабинет, да очакваш подкрепа и да не водиш разговор с тези, от които би искал подкрепа, е абсурд. Тоест, и не. Политически, разбира се, че не. Ние не можем да дадем насляпо подкрепата си за нещо, за което не сме разговаряли. Какво ще прави този кабинет? Ще реши ли въпросите с кризата, с доходите, с бедността? Ще направи ли плана за възстановяване и устойчивост? Ще прави ли ревизия на Борисов или няма да прави? Как ще промени изборните правила? Ние не сме просто партия, която така си дава гласовете, без да знае за какво. Това е абсурд. Президентът днес ви отреди роля на балансьор. Тази роля ще ви задоволи ли или БСП-ска властта? В кампанията и в изборите, разбира се, че ние се борехме за победа. Не се получи. Показвали сме... Защо по-късно ще го уточним? Да, можем да си правят сериозни анализи за това. Властта ни беше предложена преди 4 години на тепсия. Ето ви председател на парламента Корнелия Нинова, ето ви вице-премьер Деница Златева беше тогава предложението, ето ви министри и областни. Да, ви отказахте. Отказахме. Заради принципи в политиката и заради морал в политиката. Тоест, дори когато сме имали възможност, не сме го направили заради принципите си и морала си. И в днешния ден ще постъпваме по същия начин. Принципно, с морал, честно, стабилно. Защото днес президента каза и още нещо. Да, така сега има еуфория от различния парламент, но има нужда и от стабилност, и от спокойствие. От подготвена програма и законопроекти, за което ние сме абсолютно готови, внесени. Можем веднага да започне да се работи, и то по най-наболелите проблеми на хората. Мисля, че тази роля на БСП ще бъде силната в парламента. Стабилност, ролята на балансьор ли имате предвид? Стабилност, гласа на разума, последователност и принципност. До сега това беше ролята на ДПС? Да тронирате ли ги? Нямам отношение към това. Към кое? Към ДПС? Към ролята на ДПС в политическия живот, каквато и да е била. Получихте ли все пак някакъв знак или уверение от президента, че може би, ако се стигне до хипотеза трети мандат, той би бил връчен на вас? Получихме въпрос. Ако се стигне до този вариант и ви го връча на вас, как ще реагирате? Имате ли готовност за кабинет? И вие какво му отговорихте? Че ако се стигне до този момент, ще си свикаме органите на партията и ще го решим там, където му е мястото. Тоест до момента тази хипотеза не е разглеждана в БСП? Не. Включително на последното ни заседание.
Кой би бил премиер? Вие ли? Или? Изобщо това не е обсъждано при нас. И пак казвам, когато и ако дойде тази възможност, защото президента има няколко възможности. Тоест, вие не очаквате да се стигне до вас? Защото може би в противен случай щяхте поне да сте водили такива разговори вътре в партията. Да имате чакаме, решението, чакаме решението на президента и когато го разберем, тогава ще си проведем разговори. Не е хубаво да се тича пред вятър. Но тогава ще трябва да отговорите бързо на въпроса с чия подкрепа би бил евентуално от вас кабинет. Да, разбира се, и ако се стигне до това, и нормалния ход е да се направят разговори, консултации, официални, ако партията ни реши да опитваме. Защото може да решим да го върнем веднага. Тоест, вие подобен разговор ще водите тепърва, в последния момент? Да, разбира се. Не можеш да водиш такива разговори, без да си сигурен, че мандата ще дойде при теб. Би било лековато. Много настоявате, помним и в предишния парламент, а и сега отново да си изслуша премиера в оставка Бойко Борисов. Искате 4 години се борим да му внушим, че сме парламентарна република. Искате да го изслушате или да му държите сметка? Той твърди, че му се организира нещо като народен съд. Аз без да знам въпроса ви отговорих. Искаме да го научим, че сме парламентарна република. И че той не стои над парламент, а обратно. Изпълнителната власт се отчита пред парламентарната. Каквото трябва или иска да дойде, да го каже, да го обсъдим, но да се научи, че България парламентарна не е еднолична република. Само, че може би пак няма да ви се получи, защото в новините преди мъничко разбрахме, че е претърпял операция. Мениско се скъсал. Ако е вярно, му пожелавам скорошно оздравяване. Позволете да израза съмнение, че това е пак ли? Отново някаква смятате, игра. Смятате, че това е някакъв изразявам номер? Съмнение. Ако е истина, му пожелавам да оздравява. Но тези неща, поне ние сме ги гледали 4 години. При всички опити да зададем питания, въпроси и дебати, винаги се е намирал повод да отсъства. Сега, с днешна дата, грешка ли беше, че дадохте подкрепата си за президента Радев за неговия втори мандат едва сега? Да не можеше ли това, ако бяхте казали по-рано категорично своето решение, да не доведе до отлив на избиратели от вас? Този въпрос беше абсолютно изкуствено вкаран по време на парламентарните избори и на кампанията. Абсолютно ненужно, изкуствено, манипулативно и раздухано обществено. Така ли? Абсолютно. Кой защото го вкара? Умишлено в ущърб на БСП ли беше вкаран или? Не знам дали в ущърб, но умишлено беше вкаран не на време, защото ние правехме парламентарни избори, правехме номинации за депутати, президентските избори са далеч, има време за това. Уви, нашата не е достатъчно категорична подкрепа, както обществото я разбра, е една от грешките ни. Не вярваме, че това е довело до фатални резултати, но може би е довело до отлив. И затова аз по време на кампанията заявих, веднага след парламентарните избори пристъпваме към тази подкрепа и номинация. И си изпълних обещанието. Веднага след парламентарните избори свикахме Национален съвет и го направихме. Госпожо Нинова, всеки ли, който ви поиска оставката, е купен от ГЕРБ? Поне така реагирахте, когато имахте сега форум и младежкото БСП викаше под прозорците ви и искаше оставката ви. Много е важно кой ти иска оставката. Защо? Както и кой те избира. Защото ако младежкото обединение на БСП ви чуе и чуе този въпрос, със сигурност ще се обиди. Защо? Това не бяха ли представители? Това бяха 10 души от Перник. Половината от които не са в младежкото обединение на БСП. Тоест Перник ви иска оставката? Да, това беше това Перник. Това казвате сега. И то не съм сигурна кой точно от Перник. Но нещо по-интересно искам да кажа за тази оставка и особено в събота, това, което се разигра. Да, и така ще завършим разговора. Да, за съжаление така ще го завършим, защото това едва ли интересува хората, но е важно, защото е лицемерие и двойственост в политиката. Дни наред, включително и в събота, мои колеги, отвън пред вас, направиха този цирк с викове, с дюдюкания. Искаха две неща. Кирил Добрев ми искаше оставката, а Калоян Паргов конгрес. Отвън. И това вие излъчихте и това видя обществото. Вътре, където му е мястото на този въпрос да се решава. Ма там камери пускате ли? Където... Сега не сме ние виновни, че отвън не, само сме могли да излъчим. Вътре камери няма, нали? Изобщо не ви обвинявам. Но да, вътре, където бяха 150 души от цялата страна партията, тези двама хора не казаха дори добър ден. Една дума не обелиха. Едно изказване не направих. Нито искаха свикване на конгрес. Кажете ми какво е това. И ме питате, кой трябва да ви поиска оставката, за да... Питаме това, което видяхме всички публично.
За съжаление, това е фалшивото. Добре. Защото ние сме сериозна партия и тези решения се вземат там, където има мястото. На форумите на партия. Корнелия Нинова за битките на левицата. И аз ви благодаря. Още от деня продължава. Останете с нас и след рекламите. Следващият ни гост е Георги Георгиев, депутат от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Ще връщате ли мандата, който разбрахме, че утре ще ви бъде връчен в 13 часа или все пак ще предложите проект на кабинет? Ние вече много ясно казахме, че нашата отговорност, отговорността на първата политическа сила е да предложи състав на кабинет. Излъчихме кандидат за министър-председател, съответно ще посочим и нашето виждане за това как трябва да изглежда и персоналния състав на Министерския съвет. Ще го предложите ли за гласуване в парламента? Нека първо президента да ни го връчи утре и след това вече ще изпълняваме процедурата такава каквато е. Тоест имате някакво съмнение, че няма да ви го връчи ли? Не, ни най-малко, но смятам, че трябва да има някаква поредност в действията. Днес видяхме, че президента бе изключително ентусиазиран с всички, освен с ГЕРБ. Дори пропусна да ни честити победата. А пък след това едни много топли и ласкави думи се чуха към всички останали. Да ви честити победата? Разочарова ли ви това? Струми се, че е политически коректно. Все пак, когато си призван да бъдеш равно отдалечен от всички, да бъдеш някакъв политически ментор дори, в смисъла на това да стабилизираш общество, което се намира в криза по много параметри. Да, струва ми се, че е политически редно, джентълменско е да поздравиш първата политическа сила, тази, която се ползва с най-голяма подкрепа от българските граждани. Същите тези граждани, които в интерес на истина са гласували и на твоите собствени избори. Тоест, вие, само да сме ясни, ще решите утре дали ще го предложите проекто кабинета си за гласуване в парламента. Ние вече сме казали, че ще предложим проектокабинет. За гласуване, утре, когато бъде връчен мандата, ще предложим и имената, които ще бъдат попълнени в този мандат. Обидени ли сте от ситуацията? Има ли горчилка у вас останала? Победители, но в опозиция? И на кого сте обидени всъщност? На избирателите, които ви дадоха с 300 000 гласа по-малко? Или на всички останали в Народното събрание и извън него, които са срещу вас? Не, дума не може да става да сме обидени най-малко на избирателите. Нито един политик, нито една партия няма право да е обидена на гражданите. Това, което със сигурност обаче носи известна доза омерзение, е факта, че като се правят политически коментари на ситуацията, хора като, например, преждеговорившите при вас, хора, които са с минало свързано с именно съмнителни групировки, хора, които в собствените си интервю така казват, че са последните срещнали живи някои от знаковите престъпни босове, като Васил Илиев, например, днес се опитват да бъдат начело на стратегически съвети, да дават съвети, да дават менторство, да раздават политически морал. Това е нещо, което е заредено с цинизъм. И разбира се, тогава, когато такива хора се представят като говорители от последна инстанция, говорители, които дават оценки на едно изключително успешно българско правителство, на един състав на Министерския съвет, който очевидно не си е свършил работата зле, след като почти 1 милион български граждани са го подкрепили отново и партията мандатоносител, това носи огорчение. Но как можем да сме обидени на хората? Хората гласуваха за ГЕРБ, хората избраха ГЕРБ. Тогава как да си обясним поведението, което виждаме в последните дни, поведението ви в пленарна зала, поведението на премиера в оставка, вашия лидер? Ту излиза в отпуск, после дава брифинг, щаба, например, здравнието се закрива, после на следващия ден започва да работи, ще дойде в Народното събрание, няма да дойде в Народното събрание. Говорите за Народен съд при положение, че те просто викат премиера да бъде изслушан. А сега разбираме, че има и операция. Как е, впрочем, господин Борисов? Господин Борисов е добре, ще бъде да опериран от травмата, която е получил. Не е ли опериран вече? Коляното. Ами не знам към настоящия момент дали вече операцията мисля, физически е извършена. Мисля, беше, че вече е свършила. Това е нещо, което ще се случи. Да, бързо възстановяване на господин Борисов. Жалко е, че се спекулира и с това. Но вие чухте ли начина, по който беше... Това ще му попречи в Народното събрание, така ли да разбираме? Това не мога да отговоря, но вие чухте ли изразните средства, които употребиха народните представители, за да призоват премиера в парламента? Ами ние чухме изразните средства на всички в пленарната зала миналата седмица. Ами ако има нещо, което може да донесе обида, то е това, че български депутати се обръщат по този начин не към персоната, не към господин Борисов в частност, а към българския премиер. Това, че се употребиха такива думи, това, че в последствие видяхме, включително и пред вашите камери на Българската национална телевизия, един заговор как да се торпилира, как да се цензурира
словото и свободата на изразяване на народните представители в парламента. Извинявайте, кое наричате заговор и кое наричате народен съд? Народен съд наричаме това, че български министър-председател се вика в парламента, за да бъде буквално публично унижен. А защо смятате, че... Това, че депутати от различни парламентарни групи бяха засечени, чути публично, как обсъждат бъдещи промени в правилника за организацията и дейността на Народното събрание, така, щото да бъдат заглушени останалите. Господин Георгиев, това, не сте ли се чувствате заплашени? Това по такъв начин да се движат... Ами, от така формиращото се мнозинство, в което смея да отбележа, че много добре се колаборират партии, които иначе би следвало да бъдат антагонистично противоречащи си, като например Да, България и ДПС, да, това със сигурност тревожи. То тревожи, защото представлява една огромна лъжа. Един огромен популизъм, който предшестваше изборите, но който в момента маските му падат. Ние виждаме коалицията. Вие говорите за агресия, а вас ви упрекват точно в същото. И то не от сега, не от днес, не от вчера. Упрекват ви в език на омразата, в разделение, в арогантност. Това са думи, които ДПС днес използваха. Например, и използват и назад в времето. Аз искам да видя доказателствата, искам да ги чуя. Искам да чуя кога представител на ГЕРБ си е позволил да бъде арогантен или циничен и кога това не е било съпроводено със съответни последици. Искам да ми се посочи друга политическа сила, която е реагирала по такъв начин срещу свои представители, включително отстранявайки ги от вземани постове, само за съмнение за това, че са употребили неподходящи изразни средства. Финал на този разговор няма как да не ви попитам за планът за възстановяване. Вместо постижение в така последните моменти на управленския ви мандат, дали пък няма да се превърне в последния, как кажа, провал, фиаско, особено след днес, стана повод и за шеги в интернет. Не само, че планът няма да бъде провал и фиаско, а той е плод на многомесечните усилия, които усилия бяха съпроводени с обществени обсъждания в интерес на истината, нещо, което политическите опоненти пропускат. Но нека на финала на разговора кажа и, че днес за българската хазна постъпиха 660 милиона лева от концесията на летище София. Тази толкова сатанизирана концесия, която и колегите от БСП и от Да, България казваха, че ще бъде грабеж, ще бъде терор срещу българския бюджет. 660 милиона лева постъпиха в българския бюджет в тези времена на тежка криза. Добре. От концесионната такса и от сделката, която българското правителство направи за концесията на летище София. Георг Георгиев, ГЕРБ, благодаря за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. Навиждане.